Има места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. The roof, the roof, the roof is on fire. The roof, the roof, the roof is on fire. We don't need no water, let the motherfucker burn. Burn, motherfucker. Днес ще ви разкажем история в две части. Едната е за войната и един професионален войник. За истинската война, с истински куршуми, снаряди и врагове. И за другата. Тихата война в умовете ни. Ще разберете какво умира всеки път, когато ние оцеляваме. Ще разберем на какво мирише войната. Ще ви отведем на бойното поле на доброто и злото, което поле всъщност се намира в душите ни. Ще ви разкажем история, която не е никак подходяща за коледното ви настроение, но в нито един друг месец от годината не би звучала толкова на място. Запознайте се с Ивайло, войникът на съдбата. Войникът, който живее с бездомните. Здравей, Ивайло. Здрасти. Колко години си бил професионален войник? 6 години и половина. Кажи ми на прост език, като на момиче, какво значи професионален войник? Изкушавам се да се изразя малко по-вулгарно. Това означава да си заложиш задника за пари да гърнят в него, общо взето. И като гледам, твой оцелял, или поне за толкова, че да седиш на него. Ами, до голяма степен професионализма при професионалните войници означава точно способността да оцеляваш. Колко пъти? Ами, много пъти. Много пъти. Случвало се да ме стрелят с какво ли не. И куршумите да летят около мене. И... Къде? В Афганистан съм бил. Освен в Афганистан? Освен Афганистан, в Косово, но там вече беше след като са потихнали конфликтите. Но... Аз се занимавах с деминаж. Обезвреждане на боеприпаси, на взривове, на този военен термин се нарича почистване на замърсена зона от всички възможни вещества, субстанции, механизми, невзривени и така нататък, които представляват някаква опасност. Това ми е била, нали, главната, т.е. това ми е специалността. Сапьор. От друга страна, нали, да откриваш така наречените импровизирани взривни устройства, защото това да ги откриеш всъщност зависи живота на хората, които ще минат след тебе. Така че от една страна отговорност за собствения си живот, от друга отговорност за чуждия. Ето го професионализма. Ако не си добър, излагаш не само себе си на опасност, ами и други хора. На кои други места си бил професионален войник? В Централна Африка също. Потушавахме ни размирици, но там не се стигна до преки сблъсъци. Така че там също обезвреждахме муниции. И строяхме укрепени лагери и така нататък. Осигурявахме сигурността на местното население. За нечи чужди интереси обаче, което беше една от причините да поискам да прекратя с тази дейност. Да си военен е една хуманна професия. Защо? Защото по някой път те наистина опазват мира. Тоест, помагат на местното население да има някаква сигурност. От друга гледна точка осъзнаваш много неща, всъщност. Осъзнаваш, че
войната е едно средство, главно за политика. И в един момент си казваш, добре, аз не съм съгласен обаче с тая политика и най-малкото с постигането на някакви резултати по пътя на силата и на военното присъствие. И малко това се размина с моите търсения в живота. Така че си казах, хайде, стига толкова, се научи достатъчно, нали, оцеля. Давай нататък. След няколко месеца колеги, които ме смениха, нали, нямаха късмета да останат живи, така че за мен това е било правилно решение. Как ти гледаш смъртта? Ами, много е трудно човек да осъзнае, много е трудно да възприемиш на физическо ниво, да осмислиш това, че, нали, както е така, както си говорим, нали, с тебе, и ти си на няколко метра от мен, нали, избухва взрив и няма никой за това. Просто няма никой. Успяваш да усетиш празнотата, която остава там, на това място. А в кой момент спира да ти пук? Една мина, втора мина, трета мина, едно село, второ. Тъжно, ако спре да ти пука. Напротив, не трябва да спира да ти пука. Спре ли да ти пука, това означава, че си спрял да мислиш. Но за мен точно това не трябва да се случва. Каза, че много пъти са свистели куршуми около тебе и си бил в реална опасност. Да. Което значи, че за да оцелеш, трябва и ти да си има оръжие. Ами, да си го използва. Всъщност... Убивал ли си хора, е краски въпрос. На моите подчинени войници обичах да им задавам този въпрос. Нали, в едно поле си гол и срещу тебе стрелят. Нали, имаш ли някаква защита? Къде ще се скриш? И те почват да мислят, ами нещо, камък, дърво, ще залегна. Викам, не. Кое е нещо, зад което мога да се скриш? И гледат, казвам им, това е собственото ти оръжие. Защото ако някой стреля срещу тебе, ти също мога да правиш. И толкова колкото той ще поставя живота ти в опасност, ти трябва да му покажеш, че всъщност той излага собствения си живот на опасност. Така че всеки, който отива на война, знае какво мога да се случи. Baptisms of fire. I've witnessed your suffering. За повечето хора, за огромната част от хората, които гледат в момента, войната е клип от YouTube или разказ от книга, която са прочели. Кажи ми, на какво мирише войната? Войната мирише на живот настоящето, защото не знаеш дали има бъдеще, общо взето. На земя и на чуждо, защото никога не се задържаш на едно място. Нямаш легло, общо взето, нямаш чершафи, нямаш топла храна. И на първо място, ако не свикнеш с това да нямаш никаква сигурност, ти е много трудно. Общо взето, това е. Не успееш да си изградиш някаква такава нагласа, спираш да бъдеш човек. Още истории от ничията земя след рекламите по Нова телевизия. Къде сме? На втори етаж. Едно старо училище, едно от най-старите в Русе. Старо училище, което днес е приют. Да.
Уважаеми зрители, радваме се, че имате свой дом, семейство и коледна елха. Днес ще ви отведем в един дом на бездомните. За бедните, за отритнатите, за самотните, за пияните, за трезвите, за зависимите, за престъпниците, за унижените, за разведените, за ровещите във вашия буклук, за клоаката на човешките взаимоотношения, за студа на улицата и горещината на собствения ни ад. За Коледа, без дом. Добре дошли в приюта за бездомни на Русе. Аз съм Мартин и съм управител на приют за бездомни в град Русе. Що за хора попадат тук? Различни хора, от всякакво естество. Тук имаме един руснак, един украинец, арменец, цигани, турци, помаци имаме, всякакви. Здрасти! Хай! От колко време идваш тук? 2 години. Как се случи така, че остана бездомен? На 4 месеца му оставиха опонцата. На 4 месеца си са те оставили? Тоест ти от бебе си и самичък. От кога си тук? От 2 години и 3 месеца. Много бе? Стара съм тук, най-много аз. И как стигна до приюта? Баща ми почина, след това майка ми след дълго време. Имах по-голяма сестра от мене, която каза, крайно време е да подарим на майка блока и да се разделим парите, пъти който искаш, каза, това ги правих. Ти какво направи с твоето пари? Държах ги у мене, държах ги, обаче имах един приятел. Той като каза, сега ще купя къща, той му трябвало оно и аз бях по-млад, отколкото съм сега, той като е млад, се лъжи. И дадох ги на него. Уж къща, уж той оно и накрая на пътя остана. Ти от кога си без дом? 6 години. Как се случи, че остана без дом? Случи сте, разведах ми. Някой си взима жилище, някой ме изгониха и аз останах на пътя. Деца, имаш ли? Нищо не говоря за си. Има 3 деца. 2 деца в Испания, аз съм сама. Те къде са в Испания? Знаеш ли в кой град? Не знам. Ама те търсят ли те? Нима търсят. А знаеш ли, че си в приют за бездомни хора? Не знаят, може да знаят вече. Да. Мъже ми почина от инфаркт. То много пише, много пише. Пи и умря. Се отървах от него, се отървах. Ма биши, да. Аз имах зависимост към стимуланти. Наркотици? Да. Оттам се стигна моето положение до тук. А на колко години си? На 32. Близки имаш ли? Имам, да, брат по-голям и баща. С един родител съм. Те знаят ли, че те си тук? Да, знаят. Аз съм бездомен от 22 години. 22 години? Да. Това е 92-3. Да, 93-та, 27-28 май, да. Как се случи така, че стана бездом? Да, ще кажа. Ами, имах майка ми почина, фали са от 8 етаж, 82 година, и там един ме подбери. И те останах, да. 78 година дойдох тук в България да живее с постоянно жителство с майка ми, баща ми, брат ми, сестра ми. Те стана, че те са починали вече. Аз останах сам. Какво се случи с арменските ти документи? Кое? С документите ти от СССР всъщност. Беше СССР, сега дали републики. Те стана, че аз не съм бил кандидат. Не съм кандидатствал, де? Като станаха вече републики. Ти къде си бил, когато се разпадна Съюза? Бях тук, в Руси. Ти не си разбрал, че се разпада или защо? Не, че не съм разбрал, но нито ми дават лична карта. Не съм господин никой. Нито българин, нито арменец. Е, какъв съм тогава? А от кога си бездомен? От много време. Колко? 10 години. Имал ли си проблеми с закона? Имал. Какви?
Сега не е важно сега да обизнавам мене. Не, ама бил ли си в затвора? Бил съм, да. Там ли беше, като се разпадна с Съветския съюз? Да. Ти затова ли не свари да си избереш република? Е, заради той, да. Лежал съм много в затвор. За какво си лежал? За грабеж. Колко? Еми, 30 години затвор имам до сега. Ама 30 наведнъж? Не, на 6 пъти ги лежах. Лежах много в затвор, нямам майка, нямам баща, останах в пътищата вече. Не съм се оженил, един път се ожених и тя ме остави. Влязох пак по затвора после, за 10 години и половина. Излязох, мана ма болест, нямам вече, никъде не съм влязал вече. И останах в пътищата. И накрая прибраха ме тук. Ти как попадна тук? Ами, случайно научих от една позната, че търсят човек като допълнение към екипа от социални работници, защото работата е много и имат нужда от помощ. Но работата била специфична, т.е. хубаво е било да бъде мъж, който има някакъв опит в работа с хора, може да работи под стрес, има някакви компютърни умения и общо взето прецених, че може да се пробвам. Най-малкото дойдох да видя за какво става въпрос. И мене ме харесаха, и на мене ми хареса, и така да почнах. Къде живееш след като стана без дом? Да, ще се кажа. Може би съм бил над 200 места. И над лозята. Бил съм някакъв села там, да гледам краби. Не така, вот момиче. Но като дойде време за плащане, хората почват да се чешат. И тя да така. Възползва ли си се от тебе? Да. Спал ли си на открито? Колко пъти? 800 за колко дена, ако не и повече. Аз съм спал от дупки, знаеш колко дупки са? Само вини зенки. Няма за този, дето не съм го лежал. Племя, Ловеч, Варна, Бургас. Всякъде съм лежал. Най-лошия кой е? Сопитки е за това. А там виждал ли си някой от големите престъпници? Там най-опасни са. Убийци има. Ама с някой известен лежал ли си? Лежал съм, да. С кой? С Карамански е камликата. Лежал си с Карамански? Да, лежал. Те го убиха. И как беше с Карамански? Техен човек. Човека паралия вътре. Не чувства, че е затвора. Ама имаше екстра ли? Да, всичко вътре му е на човека. Какви? Телевизор, всичко. Там преди нямаше телевизор. Не разрешен, сега е. На него всичко му разрешен. И Карамански вътре с телевизор? Всичко, да. Откъде се препитава един бездомник в градовете? Има два начина. Единият, който е по-сигурен и по-постоянен, за жалост, са кофите за буклук. Откъдето валят пластмаса, желязо, храна. Ходят по изоставени фабрики, строежи също да купаят арматура, желязо. А другият начин е от такива периодични, временни работи, някъде да пренесе някой багаж, да разчистят някоя маза, да нацепят дърва, да свършат някоя друга дребна работа. Ти сега какво работиш? Мита по улиците. Абе, за мен е хубава. Сега, ако взели да избираме, аз имам средно образование. Ако гледах по тези образование да се намеря работа, не има шанс да намеря. Но то тук има хора с висше образование. И зато и казвам, че не мога да се намери никой работа. Беше то при комунизма. Може ли за някой от тях да кажем, че те търсят оправдание в месторажданата си? България доста дълбно извинение за всеки неудачник. Ако не ти е провървяло, може да се... Те търсят оправдание в системата. Казват, че преди е било по-добре. Че са имали работа, имали са сигурност, а сега нямат нищо. Смяташ ли, че точно тази социалната система може да бъде променена? И въпрос на пари или въпрос на желание по-скоро? О, със сигурност не е въпрос на пари. Аз не знам, нали, колко струва една луксозна лимузина или колко струва полета на министър-председателя от тук до Европа и обратно. Нали. Може би е важно, не знам. Аз считам, че е по-важно хората да се чувстват добре. Защото в крайна сметка ние
Ако си на някакъв пост, ти служиш на хората, ти не служиш на чужди интереси. Лично на мен би ми било много трудно, ако съм един министър, да бъда в луксозен автомобил и в луксозен костюм, като знам, че има хора, които им трябва 200 лева да си платят, нали, здравните осигуровки, за да могат отидат на доктор. Как се препитаваше в тия 10 години, в които нямаш дом? И станах кушер. Събирам кутийки, железа, кабелчета и т.е. Отивам да продавам кашони. Кашони? Откъде се намират кашони? В купотивния пазар. Ровиш ли по контейнери? Като намеря вестници, местници. Твоята специалност е хартият. Не ми какво да правя. Колко лева дават на килограм? Седем. Седем? Седем стотинки. Стотинки? Да. И мога ли да си прибираш без пари? Да не си изкарал нещо? Има. А колко най-много си изкарвал? До 4. 4 лева? Ти преди да дойдеш да работиш с бездомни хора, обръщал ли си им внимание на улицата? Давал ли си им пари, храна? Да, в интерес на истината. Винаги са възбуждали в мене определен вид състрадание. Казвам определен вид до толкова, доколкото един нормално мислещ човек, като види такъв бездомник, това поражда в него някакво противоречие. Някои лекуват съвестта си, като си оставят остатъците от вечерята до кофата. Ми... не знам. Храна откъде си намираш? По кофите, да. Как се пречупва човек да рови в кофите? Ами, срамота вече, но от неволята е те. Затварям се очите и рови контейнер и това е. Беше ли те срам първия път, като почна да ровиш в кофите? Не, не. Ами, не знаеш, главен човек, главен човек, лошо мисля. Вчера един от нашите потребители откраднал на едно дете закуската и баба му дойде тук да се разправя. И човека каза, ами гладен бях. Спомниш ли си първия път, когато бръкна в контейнер? Много добре си го помня. Много плаках. Бях гладен. Аз не можах да отида да открадна. Бръкнах и се наядах. Кое е най-трудното на кулшарския живот? Всичко. Всичко най-трудното. Може ли човек да се наспи, да рече? Не може. Както специално за мен си говоря, аз съм бездомник на улиците, под терасите, къде не съм спал. Просто не може. Няма спокойствие. Спането? Кой къде намерих? Може ли човек да се наспи спокойно? Никога. Това, кое е по-тежко? Да ровиш, да си търсиш храната в контейнерите или да спиш по дупките? Кое е по-големия проблем? Спането или храната? Госпожа, ако ти не си намериш храна от контейнера, ти не можеш да спиш вечерта. Ще ти кажа защо. Щото гладен тумбак на пътя ни стои. И ако не вярваш, то е истина. Пробайте ви и да изтържите така. Покара един човек на 40, мъж в най-хубавите си години всъщност, да дойде да се занимава с най-изпадналите хора в обществото. Човек трудно може да постигне щастие само за себе си. Аз вярвам, че сами за себе си, бидейки заобиколени от чуждата болка, няма как да бъдем щастливи. Каква храна може да намери човек по кофите? Някой, някои добри хора остават по контейнера. Някои други хора, дето ме съжаляват. Мислила ли си да просиш? Не, никога в живота си. Много хора са навикали, казах. Не, в живота ми такова нещо го няма. Баща ми първо, което 100 пъти се обърне от гроба, ако и такова нещо за мен. Ти съм тръгнал да просиш като яга. Случва ли се да ровиш по кофите? Не. Не. А просиш? Работиш? Питам. Аз не те познавам. Тук много хора не съм просил. Аз работя. Аз изкарвам пари с труд.
Аз никога не отивам на църката в проста. Аз имам някакво достоинство. Аз съм завършил средно образование. Имам някакъв етика. Имам, да. Не си ходил в църквата, където раздават храна, защото имаш достоинство, така ли? Не, никога. Тук можеш да лижа никога. Отидах на работа. Имах работа. Бръкнах в контейнера и намерих 20 лева, 2 по 10. Какво си намерил друго в контейнер? Още един 5 лева съм намерил. Вярно, златове такви си не съм намерил. Като виждате, както робя контейнер, да, по 2 лева, 5 лева ми давали. Даже по 10 лева са ми давали. Храна са ми давали. Но за тези пари нищо не мога да направя. Дава там по 5 лева примерно. Някакви съвсем минимални доходи, с които обаче е невъзможно човек да си наеме квартира, да си плаща тока, водата. На всичкото отгоре в България тока е почти на европейски цени. Човек може ли да се препитава само от контейнери? Не е вярно. Не може. Може. Защото аз съм от 6 години на пътя. Тогава видях има, а сега видях, че няма. Защото просто български народ е обедял. И по контейнерите вече е по-бедно. Много бедно. Може ли да подлечи по буклука на хората, че обедняват? Много и истина е. Аз мога да докажа, защото всеки ден съм там. Отъртях вече. Нямам сила. Нямаш сила да крадеш. Ако имам сила, ще ора пак да знаеш. Къде ще ходиш пък? Ще говоря какво да правя, иначе виж какво става. Какво значи това? Кражби. Ти какво си крал? Аз съм ограбил турците тук на Дунамос. Турците? Да. Са точно турците. И турците имат тогава, имаше марки, имаше. Не знам дали ги помните марки. Нямаш тогава евро, разбираш? А ти българин ли си, тиган ли си, какъв си? Аз съм турче. Турче си? Турче съм, да. И си ограбвал турците тук? Да, ограбвал съм ги. Ко ще ги жали? Мен жали ли мое лекар? Взевал съм много парама, а тук нямах в главата си. Хрумвало ли ти да почнеш да крадеш, да наровиш по кофите? Не краде. Защото много хора предпочитат да откраднат, не наровят. Не, аз имам някакво достоинство. Аз кражбата в живота не помня. Е, зато и се останал на пътя. Защото ни крада и никого няма да открада. Потребители на какво са те тук? Те са потребители на социалната услуга Приют. Към настоящия момент услугата Приют предоставя подслон, санитарни помещения, т.е. условия за лична хигиена, да се изкъпят, да се изперат. Съвсем минимално и ограничена здравна помощ и храна, ако има. Закуската, която ни давате от две филийки с чашка чай или някаква напитка, отутре ще бъде с една филийка и напитка, а след един месец не се знае дали ще има и тази филийка. Филийка с какво? Ми филийка с конфитюр или масло. С нещо филийка. А ти на тая филийка ли разчетиш? За момента наистина мога да кажа, че разчитам на това, което ми предлагат, защото съм в затруднено положение. Тук се чувствам като къщите. Само ще тук бъде добре, защото баня има. Нали, другите те перят, хранят. Тук ми хубаво, хранят ми, топло ми е, имам си приятелка, Виолета. Всяка вечер гледам малката булка с ани точката, дето е. А можете къде? А? Въздотвора Белени. Защо? Защото крана е ни работи. Краде. Крана чанти, дамска чанта, телефон. Дето се играете с ръце, дето... От кога е в затвора? От там на затвора. И аз не мога всяка неделя... Като идва всяка събота неделя, и там да го гледам,
Нали има ни прозореце и сягам ръце, има ни телефони, говорим и там. Ходиш на свиждане? Да. Ти сега да не се разплачеш? Моля? Няма да плача. Аз съм курдас мъж. Пиеш ли? Моля? Пиеш ли? Не кусвам. От кога? Утре от друг ден. Разбрах, че си подпила. Може ли да си? Малко пила, ма и много човече. Малко пила, ма много? Човече. Човече? Да. А ако си много пил? Тогава не знам. Аз малко съм един, как се казва, моралист. Да. Моралист. Моралист. И го посочвам, и потретвам трябвам. Да. Какво пиеш? Червено вино или бяло, но обикновено от 2 литра. Не от 5-6 литра. И ако си заслужа. Ако заслужиш, а откъде си намираш? От контейнери. По контейнерите няк... схвърлят алкохол. Ма много. А откъде си намираш пиене? Моля? Откъде си намираш пиене? Работя. Работиш какво? Да, работя. Какво? Работя каквото ми... каквото ми падне. Алкохол може да се намери лесно. Или го намират в контейнерите, или си го купуват с няколкото лева, които изкарват от вторични суровини. Хартия, метали. Или поработват някъде, свършват нещо. Пиеш ли? Да, пиена. Да. Къде си намираш алкохол? Ами, где се намирам алкохол, като нещо, нали, издам, отнявам се. Дават ти някакви древни? Да, точно да. Не дават някакви древни. Отивам днеска съм... Да, да предадеш нещо и те ти дават пари. Да, и аз отивам земли. Ами, някакъв път се намира, да. А в контейнерите има ли алкохол? Някакъв път има, да. Ти какъв алкохол предпочиташ? Вино. Вино? Вино, защото Бог, как беше там, Бога на виното е Дионис, знаете? Той. Натък. Ти кое предпочиташ да си купиш? Цигари, кафе или храна? Де ти кума храна, за кой да купам храна? Ти разчиташ на тях за храната? Да. Ако имаш, да речем, 5 лева, да. Храна или алкохол ще си купиш? Ще така, брате, с алкохол. Що? Ми те ми хубаво. И верно. Няколко пъти сме гладни, ама като ти намерим по ноше вино и като си ударим... Затова ли пият повечето? Повече за това. По-леко става. И ми той забрава вече ви. И черта. И мъката и те по-долу. И то е истина. Мисля, като пия хубаво, Ми става пот. Иначе като върят между хората, ако не са пил нищо, аз какво получа? И се викам, и аз се викам така, а Панчо, ти защо си изоставен? Защо Панчо? Защо ме дочу? Майка, от това ме се събърне. Аз съм завършил предобре търговия. Защо не съм такъв? Акаш ти? Натъжаваш се, ако не Тото, си пия. Точно, да. И като пие, малко ми става повече. Сега да. Как си пил ли си? Малко. Какво си пил? Вино. Вино? Да. Ма колко малко? Еми, литър. Ти пиеш ли? Ами, пивам си, да. От кога си пропи? Кое? От кога почна да попиваш? Аз пивам си, аз още като се разделих с семейството си. Често ли плачеш? Може ли човек като тебе да не пие? Може. Алкохол е само едно от средствата, с които се опитват да потушат пожарите в умовете им, да отолят мъката, да отдалечат проблемите и да ги забравят. Но разбира се, това не дава резултат. Нито ги забравят, нито ги поправят, а напротив. Даже ги увеличават и се задълбочават проблемите. Но не е само алкохола, разбира се.
много от хората тук нямат и просто и капацитет, и способности. Нали? Не всеки може да бъде много добър майстор, не всеки може да има блестящ ум, да бъде счетоводител или инженер. Има и хора с по-ограничени възможности, за които е по-трудно в днешния свят, където навсякъде искат големи умения, искат твърде голяма всеотдайност. Всеки работодател иска да работиш безкрайно много, а ако може да ти плаща, минимално. Не знам, май ми се искам да съм махам от тук, не ми се стои вече тук. И къде ще ходиш? Ще ходя в Франция. Франция? Марсилия. Аз съм ходил там. Какво ще правиш в Марсилия? Какво ще правиш? Далавера. Правя там далавери сега хората. Как ще знам? Кой далавери си най-добър? Аз ли? Да. Аз отварям много магазини. Разбиваш? Да, без да разбивам. Имам такива ключи, мога да правя такива ключи, в затвора съм ги научил. Мога да отключи. Ти в затвора ли ги научи най-големите глупости? Да. О, затвора. Софийския затвор. Коя ти е най-голямата гордост, бандитска? Аз съм отрил тук преди Корикоми, съм разбил. Корикоми? Да, тук. Преди имаш тук Корикоми. Значи си добър? Много. Ама те така, като те видят във Франция, такъв нашарен... И съм дипчима, да знаеш. Верно ли? О, спечели съм по тези работи, не беше прости. Мога дръпна. Да. Ама тук хората нямат пари, не си занимават с такива работи си. Кой ще взема тези? Кой за кой за тези 20-30 лет твоите пари? Не си занимават с такива работи. Ти не работиш на дребно? Аз се бачкам такиви дебили. За какво ще мечтаеш ти? Не съм помислил още. Не си помислил? Да. Помисли сега. От какво имаш нужда? От работа. Работа? Да. За мен е главният проблем с бездомните, т.е. хората, които нямат подслон, е бедността. Т.е. един човек, ако има възможност да си изкара доходи, той ще си осигури и подслон, и прехрана, и всичко. Нямаш ли възможност да работиш, да генерираш доходи, ти си out of the game, за съжаление. Мечтая нещо, да взема някакви пари и да нам десна ученица, да се наредат. Защото знаеш, кой не искате? Някакви Евросоюз да дават някакъв храна и да плащам по лев и нещо. Защо? Апропо, перке, варон, почему? Нали? Тези хора са изяленци. След като се отпускат пари за бездомни животни, има два приюта в Русе. И за тези животни се полагат грижи. Аз не виждам защо да няма пари за бездомни хора. Тъжното е, че има хора, които биха дали за животното, а не биха дали за човека. Не знам, на мен лично това не се струва тъжно. Ами. Ти от кога не си ял нещо, което ти се яде? От кога ядеш само каквото намериш? Аз не помня тук с нищо. Щото от контейнера го набирам. Някой път само хляб, искам хляб да ям хляб, но няма. Има суджук, хвърлял суджука и не го ям. Ама аз без хляб не мога да ям. Аз съм българин. Ето и ми е хубаво. Съм българин, хляб искам да ям. И боб чурба, и нещо. Какво си ял днес? Освен един литър вина. Точно. Това си ял? Точно. Еми да ти е сладко. На здраве. Здраве. За кое съжаляваш най-много? Никога не се жени за втора жена. Чули ме, човеко? Втора жена да не... Аз не изразя 30 години дете и останах на пътя. А тя взимаха всичко. И мамата е тогава. Втората жена ли те прецак? Да. За кое съжаляваш най-много? За никой не се съжалявам, да ти кажа, цика. За никой. Още истории от ничията земя, след рекламите по нова. Пам.
изградили са си една тяхна общност, която съвсем нормално си има типичните за всяка общност взаимоотношения. Карат се, бият се, обичат се. Да. Защо се карат, защо се бият и има ли такива, които се обичат? И както в нормалния живот, сред всички останали хора, не са нещо по-различно. Карат се за различни разногласия. В едно семейство мъже има телевизор, в хола гледа матч, жената в кухнята гледа сериал. По някой път и при нас е така. Карат се за филмите, карат се в стаите там. Що светнал лампата, що тръшнал вратата. Такива обикновени неща, като всички обикновени хора. Има ли афери? Има и любов, обичат се понякога. Така, нормално. Неща, които се случват и навън. Два пъти имаш опити за убийство. Но и това и навън се случва. Дори повече, отколкото в приюта. Като умре някой тук, какво се случва? Ами почват ходения по мъките, да му издадем смъртен акт и да му уредим социално погребение след това. Опитваме се да издирим някакви близки. Случвало се хората да казват близките, деца на починали. Той никога не се е погрижил за мене, никога не ме е погледнал, не искам да имам нищо общо, управите се. И ми затварят телефона. Или аз, или управителя. Звънят ни, идваме. Хващаме го както е на леглото с чаршафите и с одялото и го смъкваме долу в мазето, което е хладно. И търсим личния лекар или някой друг, който да му издаде смъртен акт. Това е. Те натъжават ли се, като виждат какво може да им се случи? Някои от тях най-вредно умират от някаква болест. Или от старост, или от болест. Които водят. Които присъстват тук, няма как да го избегнем, да ги скрием. Виждат и натъжават се. Чуват се приказки от рода на и нас стои на чака. Примирени ли са? Повечето от тях, да. Твърде примирени даже. Дори когато някои от тях вече са загубили желанието да променят нещо, дори когато имат възможност. А на тебе мъчно ли ти, като виждаш, че някой се умира и това нищо не променя, просто освобождава едно легло в приют? Мислиш ли ти работи? По-скоро се радвам, защото човека се отървал. Това е. Нали не може един онкоболен да дойде тук аз. Ние ги приемаме, защото те някъде отидат. Нали, ние сме последната им спирка. Нали, за съжаление е така. Няма хоспис, той няма пари. Дори да има някакви средства, те отидат за лекарства, за обезболяващи, за нещо. Но и първата година често се налагаш да сменям памперси, да къпя неподвижни хора. Един от бездомните дойде с превръзка и като я развързахме, вътре беше пълно с черви. Но, както ви знаете, те са много полезни и добре, че ги имаш тях, защото бяха изяли всичката загнила плът, защото крака му беше в една огромна рана. И ако не бяха червите, сигурно щеше да гнояса и може би щеше да загуби крака си. Тук не трябва да приемаме лежащо болни, не трябва да приемаме хора с психически проблеми, не трябва да приемаме такива, накива, защото няма кой да ги гледа, няма персонал. Не ги вземаме, защото иначе ще останат на улицата, все пак не умират на улицата, все пак умират в легло, умират сред хора. Никой не е застрахован, че няма да го уволнят, че няма да се скара с жена си и няма да се разделят и тя да го изгони, или пък, че децата му няма да го изоставят, или че просто няма твърде много да се превърже към алкохола или към наркотиците. На всеки може да се случи. С какво най-често ти се налага да се бориш? С безизходицата. Не ви разказахме тази история, за да ви покажем колко е несправедлив живота на някои хора, а за да ви замислим колко е хубав вашият. С нея не искаме да изпращате приспивни за съвестта си SMS-и на кратък номер. Нито да ви караме да оставите излишната си храна до контейнера за буклук. Не искаме и да обвинявате Господ, че е бил лош с тях, защото не Той,
а хората са лоши. Не Господ изоставя съпрузите ни. Не Той ни пропива. Не Той продава апартаментите ни. Не Той краде. Не Той гони от домовете ни. Не Той възпитава неблагодарните ни деца. Ние го правим. А сега благодарете Му за дома, близките и елхата си. Иде Коледа. Това са вашите чудеса.